Още когато бях на 16 години, исках да правя пари, както всеки един млад. Здравей! Би ли се представил за хората, които не те познават? Здравейте на всички, казвам се Радослав Мавродиев, собственик, създател на първата и най-голяма TikTok агенция в България. В кои сфери успя да развиеш твоите бизнеси, освен TikTok агенция? Имам графити агенция, съдружник съм в графити агенция The Graphs, имаме графити магазин във Варна, на улица Русе 33, малко реклама. Имаме бизнес с 3D принтирани монети, казват се GraphCoin, съдружник съм в AI агенция, имам сдружение, имам коучинг бизнес и така. Страхотно. Кога реално започна да занимаваш с предприемачеството и какво те накара да влезеш в тази сфера? Още когато бях на 15-16 години, исках да се занимавам с продажби, исках да правя пари. Както всеки един млад надъхан човек, исках да имам готини маски около себе си и исках да имам готино тяло. И покрай калистеника, и покрай училище реших да се занимавам с каквото намеря. Питах всякакви хора какво правят, как го правят, защо го правят, така нататък. Малко като това, което ти правиш. И така попаднах, започнах да продавам книги за Together, още когато бях малък. Впоследствие започнах да занимавам с копирайт, беше доста модерно тогава. И след това реших да занимавам с това да правя TikTok. Видях, когато TikTok стана модерен.